Здравейте на 15 март, това е предаването Знание БГ, а вие сте с екипа на БНТ Пловдив. Ето какво може да очаквате от нас. Българката Лора Тоскова спечелила международното състезание Китайски езиков мост за силата на знанието, за което няма граници. Деветокласник от математическата гимназия в Пловдив с престижно отличие от Българската асоциация по информационни технологии. Училище Гео Милев в пловдивското село Белозем вече разполага с нова спортна зала. Ученици шият рокли за кукли, подарък за детските отделения и клиники в Пловдив. В рубриката «Как да четем» ще представим книгата на литературния историк Антоанета Липиева, посветена на Вера Мутафчиева. Всичко това предстои, затова останете с нас. Лора Тоскова е вече при нас, момичето, което завоюва второ място на международното езиково състезание Китайски езиков мост. Става втора в света, но първа в Европа. Първа в Европа. Здравейте! Здравейте. Освен вие, обаче сте били в екип, да, точно така. Заедно с още един ваш колега, желаш да учи китайски език и китайска Сигурно. Култура. Казва се Станислав Макреев и от София и с него той беше на първо място, аз на второ, когато спечелихме състезанието на местно ниво и заедно с него заминахме в Китай, където извоювахме второто място за България в света. Страхотно, това беше преди колко време? Преди 3 години горе-долу, 2018. Но това състезание пък ви дава един друг шанс да получихте стипендия. Да, точно така. И можете да учите в Китай, в университет. Точно така. Възползвахте се от този шанс? Точно така. Китайското посолство ми даде възможност, като ми покри разходите за образованието, за живот, за страховката и като цяло абсолютно всичко, което ми е необходимо, нали, за образованието ми в Китай, което съм много благодарна. Учите в Китай, в Пекинския нормален университет. Каква е специалността? Специалността, която следвам, е китайски език и култура. Има ли много чужденци? Да, в нашия университет са около 1000 чужденци, което е доста добро число. Така. Сега виждаме снимки от събитието. Връщам ви отново към състезанието. Какво представляваше самото състезание? Как се подготвихте за него? Колко бяха кръговете? Първоначално състезанието, което се проведе на местно ниво, се състоеше от три кръга. Първият кръг тест, който е свързан с китайската култура, въпроси с около китайски език и Китай. Втория кръг беше 4-минутна реч, няма значение каква тема. Моята тема беше моята китайска мечта. И третият кръг беше талант, който е свързан с Китай, китайската култура. Може да бъде танц, песен, няма значение. А каква е вашата китайска мечта? Моята китайска мечта е да науча китайски до съвършенство, да може би да науча абсолютно всички иероглифи в китайския и... Тоест за това трябва доста време, така абсолютно, ли? Не сте ги да. научили? Не. Колко вече време учите китайски? 7 години. И не сте ги научили всички? В момента всички? Знам около 4-5 хиляди иероглифа, те са над 40-50 хиляди. Да, наистина на човек му трябва време, абсолютно, за да научи китайски език до съвършенство. Как така решихте точно с китайски език, обаче вие да се захванете? Решението ми стана доста спонтанно. След 7-ми клас видях с проводника, че има експериментална паралелка по китайски в френската езикова гимназия и реших да се запиша там. Първоначално родителите ми бяха доста скептични, тъй като това е нещо ново, различно. Не знаеха дали ще мога да усвоя този труден език. Но след това, разбира се, подкрепиха ме, но след това, като видяха, че давам абсолютно всичко от себе си, започнаха още повече да ме подкрепят. И след това да дойде и състезанието. Абсолютно. Преди като, нали, започнах да уча китайски, разбрах, че Институт Конфуций и други организации организират състезания и различни конкурси. Така разбрах за китайски езиков мост
и реших да участвам и да си пробвам късмета. И 2018-та спечелих второ място на местно ниво. Да, страхотно. Хубаво е, когато човек усеща, има желание за нещо, да не се отказва от мечтата си. Колко успяхте обаче да присъствате, присъствено да учите в Пекинския университет заради пандемията? Ами, около 5 месеца. Само първия семестър успях да бъда в Китай. Какво научихте за тези 5 месеца, изобщо за Китай, китайската култура, възможности да посетите някои забележителности имахте ли? Имах възможност да посетя Китайската стена, Забранения град, Тиенанмън. Имах възможност да посетя други провинции, други градове, да се обогатя от към култура, от към знания. И за 5 месеца това е една много малка част, която успях да освоя. Също като иероглифите, нали? Абсолютно, да. Необятна страна е Китай. Абсолютно. Какви хора са китайците? Китайците са доста приветливи хора. С тези, които съм се срещала, искат да ти помогнат да се адаптираш по-лесно към обстановката. Като цяло са доста добри. А за България знаят ли нещо? За България като цяло не се знае много в Китай, но сме известни с розовото масло и киселото мляко. Аха, значи са очаквали от теб да им занесеш розово масло и кисело мляко, най-вероятно. Имат ли желание да посетят страната, да, приятелства, общуват, общителни ли са? Доста са общителни, да. Вълнуват ли се от това, че чужденци се вълнуват от тяхната страна? Абсолютно. Това, че нали, точно както казахте, чужденци се вълнуват от Китай и че това за тях е гордост, че хора от различни страни идват и изучават тяхната култура, история, език. Пандемията е причината да не се завърнеш в Китай. Абсолютно. Всъщност, това ли е причината пък да напуснеш Китай? Не. Причината да напусна Китай беше тъй като много ми липсваха роднините тогава и реших да се върна. И една-две седмици след като се върнах, разбрах, че Не е добре да се връщаш обратно в Че коронавирусът е възникнал в Китай, но на по-късен етап разбрахме, че университета затваря врати и вече няма как да се върнем в Китай. В момента учите онлайн. Точно така. В университета. Как учиш онлайн от България в китайски университет? В момента ставам в 2 часа или в 4, зависи кога са ми часовете. В 2 часа след обед ли? Не. През нощта, за да може да се присъединя към лекцията. Тъй като искам по някакъв начин да поддържам контакта с Китай и да не забравям езика. Ако гледам записи, това няма как да се случи. И така ставам по нощите, за да мога да уча. Това е, действително имаш желание да учиш китайски. Абсолютно, рано да. Или късно това ще бъде възнаградено, сигурна съм. На мен ми е много любопитно, не знам колко иероглифа си научила, но дали можеш да не напишеш на китайски знание, БГ? Да, разбира се. И да го прочетеш. Естествено. Баотя ли я чуши? Знание беги. Още веднъж може ли да го повториш? Баотя ли я чуши? А нека да го покажа сега и на камерата, за да може да го видят и нашите зрители. Ето тук. Това е знание БГ на китайски. Лора, аз много ти благодаря за това твое участие. Пожелавам ти така да имаш все такъв силен дух, силно желание. Не само с китайски, ми така в живота всичко, което се захванеш, да ти върви, защото имаш хъс и си много приветливо и така хубаво момиче. Благодаря ти още веднъж, че беше наш гост. Хубаво е, че в българското образование се набляга на добротворчеството. Все по-често ставаме свидетели как деца даряват на деца. Това е и новата инициатива на Общинския детски комплекс в Пловдив. В нея се включват ученици от 2 до 11 клас. Те шият рокли за кукли, които после ще дарят на детските отделения и клиники в Пловдив. Повече разказва Петя Плачкова. Идеята идва по време на дистанционното обучение в часовете по рисуване.
Рисувайки, реших, че по-лесно на децата ще бъде да си направят тоалетите върху кукли. Хем на игра, хем така да се научат на някои нови техники. А за да имат пък по-голяма мотивация, решихме, че тия кукли, които се появиха, трябва да ги направим все повече и повече. И после възникна идеята да ги подарим една част от тях. Инициативата по събиране на кукли стартира във Фейсбук, а на нея се отзовават множество дарители. Към момента имат събрани близо 40 кукли. Материалите, които използват за ушиването на роклите, също са дарителски. Всъщност преди това е било булчинска рокля, която е била подарена на школата. Вместо да задържат куклите обаче, децата решават да ги дарят на други деца. Децата споделиха, че са лежали в болница, че са самотни, че чувстват скука, чувстват са тъжни, когато са сами, когато са някъде, не сред семейството, не сред приятелите. И се почудихме как може да доставим радост в такива случаи на деца, които са изпаднали в някаква сложна ситуация. Много е тъжно, изобщо не е приятно и като им подарим тези кукли, се надяваме поне, не може на всички деца да им подарим, но поне някои ще се зарадват. Децата, които участват в проекта, са на различни възрасти и с различни умения и подготовка. 19-годишната Мария обаче се включва със собствена кауза. Моята лична инициатива е някои от куклите да отидат в дом за деца, за да има с какво да се занимават тези деца. Това е роклята, която съм сътворила. Децата се надяват да приключат проекта до края на месец март. Тогава куклите ще бъдат заснети и представени на фоторевю. А целта на младите дизайнери до лятото е да се научат да шият и дрехи за себе си. Още един медалист гостува в Знание БГ, Радостин Чолаков. Той се занимава с програмиране повече от 6 години, като разработва мобилни приложения, софтуерни проекти. Печелил е също така и множество национални състезания по математика, информационни технологии, както и международни IT конкурси. Преди няколко седмици спечели и наградата на Българската асоциация по информационни технологии, известна още в тези среди като българските IT Оскари. Само на 15 години, а вече с толкова отличия. Здравей, Радостин, радвам се, че си при нас. Здравейте и благодаря за поканата. Как започна всичко? Любовта към компютъра или по-скоро към програмирането? Ами, всичко започна по-скоро като любопитство, като цяло, винаги още от малък съм бил любопитен към всичко. И когато вече получих компютър, лаптоп, вече започнах да търся как да направя това, как да направя онова. Много деца, като получат компютър, започват да играят, но на мен ми беше по-интересно да експериментирам с него, дори съм влизал в настройки, развалял съм ги дори. Така, да. Но и така, това прерасна после в програмиране. Видях Леля ми и нейния съпруг, които са програмисти. Те ни бяха на гости. Е, значи при теб има наследственост, ако можем така да кажем, до известна степен, щом Леля ти. Да, да. Те ми показаха какво правят. На мен ми беше любопитно. Изглеждаше ми като някаква магия, нали, пишат някакъв код, то се получават после приложения, уебсайтове, нали. Но пък и трябваше сам да продължа, защото те живеят надалече и започнах да търся в интернет видеа, уроци и така нататък. Тоест ти сам се учиш на всички тези неща. На колко години беше тогава? Ами 9-10 годишен, сега съм 15. Да. 15 годишен, до тогава доста си се развил в това отношение. Повод всъщност да получиш наградата на Българската асоциация по информационни технологии е разработката, стартираната от теб платформа azbuki.ml. Всъщност каква е идеята? Разкажи ни за нея. Идеята на azbuki.ml е да предоставим поддръжка за български език в тези нови технологии, изкуствени интелект, обработката на езика. Има такива платформи, създадени за английския, дори на Google, на такива големи компании, но няма добра поддръжка за нашия език. Какво имам предвид? Ами това са платформи, които могат да правят както граматичен анализ, така и смислов, дали един текст е положителен, отрицателен. И това има доста приложение в онлайн бизнеса, анализите и така нататък. И
Аз, тъй като съм разработвал други такива гласови приложения и така нататък, и се налагаше да работя на английски, и това винаги ми е дразнало, че няма, няма на български добра поддръжка, и реших защо пък да не го създадем ние. Да, а търсят ли те вече така? Мислиш ли, че имат нужда компании, бизнес, пък и защо не и ученици, студенти от подобна платформа? Да, общо взето, откакто започнах да я представям, има интерес и от компании, така организации, които да го използват в своите собствени продукти, така и дори за мен малко неочаквано. Аз пуснах един демо уебсайт, на който могат просто да разгледат как работи програмата и така нататък. И се оказа, че този демо уебсайт започна да се използва от ученици, студенти по лингвистика, синтаксис на български език, да проверяват разни неща. Дали са правите? Да, един ден дори сайта нещо беше спрял да работи и започнаха да ми идват съобщения едно след друго. Ама сайтът ти спря да работи, поправи го, нали, утре ще имаме тест, трябва да се подготвим и така нататък. На какво ниво според теб е българина в това отношение, по отношение на информационните технологии? Имаш наблюдение? Любопитен ли е, любознателен ли е, или има още какво да се учи? Има още какво да се учи, защото има една маса, която просто използват интернет по начин, нали, влизам във Фейсбук, разглеждам нещо и до там. Не любопитства така и не се възползва от възможностите, които интернет дава. Но пък има изключенията, има и хората, които наистина се възползват. И интернет наистина дава вече всякакви възможности. Може да научиш всичко, там има информация за всичко. Така че бих казал на хората да го използват малко така по този начин. Да, разумно. Да успеят да усетят какви са предимствата на интернет. Ти си от математическата гимназия. В момента училището минава на онлайн режим заради случай на коронавирус в училището. Но си пък от родопското село Баротин. Има ли хубав интернет там? Там ли учиш онлайн? Да, когато съм онлайн, си уча от вкъщи, има хубав интернет. Дори що мога да се включвам в телевизионни предавания оттам, значи е добър интернет. Семейството ти те подкрепя, с теб е неотлъчно в това твое начинание. Какво мислят за това, тази твоя реализация? Ами да, подкрепят ме още от мъничък, са ме подкрепили и за програмирането, и не само, за което им благодаря. Понякога им е интересно и, нали, така малко любопитно какво всъщност правя, нали, малко да им обясня така повече какво представляват програмите, които правя и така нататък. И да, братчето ми, малки ми брат, и той така е доста интерес, любопитен към това, което правя. Така че може да имаш приемник. Да. А какво мислиш за онлайн обучението? Достатъчно ли, помага ли на учениците, всъщност дава ли им нужното образование в момента? Ами има една маса, която е доста така неконтролируема през онлайн обучението. Нали, учителите не могат да наложат по-добър контрол, такъв какъвто е в клас. И това може би е глобалният проблем на онлайн обучението, но хората, които се отдадат да си учат, нали, учениците, да, те ще продължат. Така че... Тоест, според тебе и присъствено или не, този, който има желание да учи, той ще учи. Това, точно така, да. Виждаш ли в учителите така напредък в това отношение покрай онлайн образованието? Много пъти сме казвали, че нашето образование има нужда от време на време да се рефрешва, да се обновява. Виждаш ли подобно отношение? Математическата гимназия, доста добри преподаватели има. Да, доста добри. Доста добре се справиха с включването към онлайн обучение. Но със сигурност в страната като цяло и не само учителите така изведнъж трябваше да минат на ти с технологиите, и мисля, че до някъде ще им е полезно това и за напред, че вече свикнаха, така привикнаха на тези компютри. Преди доста учители им се дразнеха, сега какво правят. Сега вече компютърът става част от тяхното ежедневие. Благодаря ти. За какво мечтаеш на финала, да те питам? Ами, мечтая да имам софтуерна компания, голяма, която да... Не да е просто голяма, но и да решава проблеми, да е полезна. Ще останеш ли в България с такива големи мечти?
Ами, защо не? Особено когато говорим за интернет, то няма голямо значение къде точно си географски. Ти си в интернет. Така че може да си и от Барутин, нали така? Благодаря ти много за това участие. Успех ти пожелавам във всяко едно начинание. Ние поглед отправяме към основно училище Гео Милев в село Белозем. То вече разполага с нова спортна зала. Така, за първи път от създаването си през далечната 1845 година училището дава възможност на учениците да се занимават със спорт пълноценно и през зимните месеци. Спортната зала се изгражда в продължение на една година. Използване с европейски средства, включително и за цялостното оборудване. Най-нетърпеливи да тестват новото съоръжение са учениците, които следят строителството през цялото време. Аз даже ги гледах от прозорците понякога през междучасията. Радостта им се вижда във всеки един момент, в който те влезнат в спортната зала. Трябва да играят волейбол, мини-футбол или да провеждат своите часове по физическо възпитание. Хъса, с който те играят, просто е наистина чудесен. От Белозем са излезли много елитни спортисти, като гребецът Веселин Щерев, участвал на Олимпийски игри в Москва и един от най-добрите български футболисти, звезда на Ботев, Пловдив, Тодор Неделев. Сигурна съм, че тази зала ще спомогне за това децата наистина да тренират с желание, да посещават спортната зала не само в часовете по физическо възпитание и спорт, но и в свободното си време, в занимания по интереси, защото спортът е не само здраве, спортът е и начин на живот. Специално за нас преподавателите е много по-удобно, защото си караме пълноценно часовете по физическо възпитание, иначе като цяло зимата сме в стаите и няма какво да правим. Първоначално, ако трябва да бъдем точни, изобщо не повярвахме, че това нещо ще се случи, защото аз завърших в това училище и помня сме тренирали и учили в една стая, което беше много трудно и за самия ни учител. И сега е просто голямо щастие, че имаме възможност аз да се наслъжа на този голям салон. Че е доста голямо пространството, че е топло и че не е свободно и не е приятно. Екипът на училището използва всяка една възможност по различни програми, за да развие и поднови учебната база. Следващият проект, който ще допренесе за по-доброто обучение на децата в Белозем, е свързан с изграждането на мащабна 3D карта на България в двора на училището. Минути за рубриката «Как да четем». Днес книгата ни е малко по-различна. Можем да кажем, че е насочена към хора, които обичат по-специализирана литература. Професор Пелева. Да, автора на книгата Антоанета Липиева е университетски преподавател и изследовател, който се занимава с българска литература от края на 19 век до наши дни. В същото време веднага да кажа, че книгата е написана достъпно, така че си мисля, че и не професионализирана аудитория би могла да си вземе нещо от тези страници, нещо ценно, нещо хубаво. Книгата е посветена на Вера Мутафчиева, сложна и обаче със сигурност подчертано респектираща фигура в най-новата ни културна и политическа история. Изследването показва и учения Вера Мутафчиева, тя е османист с впечатляваща академична кариера. Заедно с това писателя, белетриста Вера Мутафчиева. През тези страници можем да си припомним основните тези в философията на историята, която белетристиката на Мутафчиева лансира. И защо да не си помислим отново за това Запад, Исток, Европа, Азия, Балканите, Османската империя, Русия, разбира се. Това са вечните актьори в сцената, на която разиграваме в представите си етническото минало. Хубаво е, че ни се припомня как изненадва навика, мисловността, облечена в прозата на Вера Мутафчиева. Например, тя никога не е идеализирала Европа, никога не се е срамувала от азиатското, от източното, като присъстващо в профила на тукашната душевност, на тукашната мисловност. Още нещо, Вера Мутафчиева определено залага, мислейки как се е сбъднала историята ни, на
образованите, просветените, заможните, което във времето на НРБ не е съвсем в ортодоксията, разбира се. И изследването прави хубава връзка с Тончо Жечев и българския, неговата книга за българския велик ден и страстите български. Това обаче, отбелязването на нещата, с които Вера Мутафчиева влиза в конфликт с официозната истина на социалистическа България, не пречи на изследователя да бъде обективен. На време ли е тази книга? О, да. Значи, тук се говори за компромиса, нагласането към правилните тези в НРБ. Да не забравяме, че Вера Мутафчиева е сценарист на най-популярния филм по това време. Става дума за един държавен национализъм от някъде нататък, който се възползва от перото и. А освен това, да не забравяме, че 2008 в край на края ще дойде този ужасен момент, все още травматичен, все още непреживян от интелигенцията ни, с осветяването и на Вера Мутафчиева като човек на ДС. И си мисля, че това е важно също така. Не просто учения, белетриста Вера Мутафчиева, да можем да мислим върху житейския казус Вера Мутафчиева. Има такива казуси в българската културна история. Не можем без Яворовата лична история, без личната история на Ботев и тлеещите спорове около смъртта му. Тази история на Петър Мутафчиев, бащата, светъл ум и Вера Мутафчиева, талантлив, даровит, образован човек и какво се случва с тях. Все пак Петър Мутафчиев си отива и има късмет, ще си позволя да кажа, преди да се развихре народната власт, но пък делото му е сериозно под натиск след 44-та. Вера Мутафчиева се справя като че ли с лошия происход, с всичко, което има да преодолява човек от подобна фамилия, от подобно семейство, с невъзвръщенеца брат, с съпруга, който е в подобна позиция. И да, тя издържа изключително мощен интелект и много, много устойчив характер, за да дойде 89-та и за да дойде тази страховита история, която още не можем да разчетем, още не можем да понесем по някакъв начин. Тези личности трябва да бъдат мислени. И доколкото се справим с желанието да сме или на едната, или на другата страна, или на осъждащите, или на оправдаващите, това ще е зрелостта на сегашното ни общество. Много ви благодаря, професор Пелева. Винаги вдъхвате желание за повече познание. Благодаря, че бяхте отново наша госта. Така се разделяме в Знание БГ. Бъдете с нас и следващия път.